Здравейте, хора! Не знам, дано да ме виждате добре заради той слънце зад мен. В момента съм на друго място, това няма значение, това е дюшена просто за канала, така ще се казва. За канала, да. Сега тук ще ви разправям някои неща, които спирам, неща, които започвам и неща, които просто предстоят в канала. Няма да са неща, които предстоят в канала, а ще е такова видео за канала. Така, първото нещо, което трябва да ви кажа, Вълк и Батенаско няма да са в канала още много дълго време. Не знам колко точно. Баба Роданка вместо в неделя се връща в събота. Приятеля на Вълк няма да дойде. Няма да сме само си Баба Роданка. Просто трябва да поизчакате малко. Както и аз. Както и да е. Добре, оставяме го това. Другото нещо, което много е важното и искам да ви го кажа вече от второ видео. Искам да ви кажа за това. ВСН няма вече да се казва ВСН. Поради две причини. ВСН значи съкръщението е вредно, смешни новини. В новините ВСН няма нито вредно нещо, нито смешни неща. Това са две думи. Това би трябвало да са две думи. Две неща, които са подкрепят едно друго. Не знам как да ви обясна. Вредно, смешни новини. Има само, даже и новини не са. Де факто няма смисъл да се казва ВСН. Не знам какво съм си мислил, като аз играя само игри. Там, такива настоли. Както и да е. Няма да трябва клиповете на ВСН. Просто отделно, че не ми се занимава, но и не искам да ги трия. Другото нещо, което е... Да, че ВСН няма да се казва вече ВСН, ще продължи, но няма да се казва ВСН, а ще се казва фобия. Фобията, не е фобия от смях, фобия от нещо, просто ще му викаме фобия. Ако го кръстя по някакъв друг начин, това е, защото искам да има нещо след фобия, но ние няма да го наричаме фобия от смях, фобия от паяци, фобия от еди какво си, фобия от това, фобия от това. Ще му викаме просто фобия. Във въпросната фобия ще събера всичко от канала в единствено нещо и това е фобия. Това всичките герои, които са в този канал. Баба Роданка, Батенаско, Вълк. Преди ще да е приятели на Вълк, но вече не. И двама от тези герои ги няма. После, моите интереси, за което трябва да направя отделно видео, защото всяка се впусна в тази тема и ще се проточи 20 минути видео. Ще събера и това обикаляне насам натам, което съм снимал разни неща. Въобще ще обединя всичко в канала като мини сериалче, което се казва Фобия. И да, картинетката ще ви я покажа, ще ви го обещавам вече от 2 или от едно видео, ще ви я покажа, ето тук зад мен. Няма да е в това видео, със сигурност. Може би близо за финал. Да, ще направя нещо като мини сериалче. Не знам колко епизода ще има, не знам колко сезона ще има. Искам първо да направя първи епизод, после да завърша в първи сезон и после там нататък вече ще видим. Ако се развие и повече, това ще е много яко. Фобия също така няма да съм само аз вътре. Също така и гейминга ще е вътре. Просто ще го направя като малък сериалче. Да, в фобията не само аз ще съм вътре, сестра ми, приятел, вероятно, което е много малко вероятно. Няма да снимам в тази обстановка, в която ме виждате в момента, просто бях излезъл навънка, исках да снимам нещо. Да, но аз на мен ми е чудно как не виждате тротинетката. Ще ви я покажа за финал. Сега наистина искам да поговорим главно за фобията. Фобия, да, моето предстоящо, бъдещо мини-сериалче, което се надявам да видите съвсем скоро. Да, ако днеска нямам работа, може да заснема първи епизод. Няма да ви кажа какъв ще бъде, вече съм го измислил, вече съм го измислил, решил съм го. Няма да давам информация в това видео, какво ще е, но ще го има. Друго за фобията ще има много неща. Това, което сега сте виждали в канала, обединено в едно сериалче. Няма да виждате различни епизоди в един епизод. Имам предвид, няма да виждате гейминг, обикаляния и така другите неща. Няма да ги виждате само в един епизод. В един епизод, да кажем в първия, не че е така,
може да направя обикаляне. Първи епизод. Втори епизод да направя гейминг. Втори епизод. Трети епизод да направя нещо друго. Няма да ги съединявам като филм, защото освен, че стане много дълго, не може да правя епизоди, които са по половин-един час. Не, че нямам такива видеа. Мисля, че имах на половин час или 27-8 минути. Но целта ми не е да правя нещо толкова дълго, защото все по някое време ще ви омръзне. Още в първи епизод. Нещо кратичко, 10-15 минути, най-много 20 минути да е, в което правя едно дадено нещо и това ще е като мини сериалче. Давна исках да го направя, просто мислех ВСН-то да го направя така, само че после се сетих, че ВСН вредно смешни новини, няма нищо вредно смешно, даже и новини не са. Беше, да, казах ви вече, нали, защо няма да се казва вече ВСН, няма да трия клиповете. Беше запланувано да правя вицове, скетчове, но после всичко пропадна, затова спрях. Направих там 2-3-4 епизода в сезон 1 и спрях. Сезон 1 на ВСН е завършен, вече Фобия. Фобията почва от първи епизод, първи сезон. ВСН-то приключи. Официално няма вече ВСН. Да. Беше ми яко да го правя, беше ми смешно, готино, забавно. Смешно не, но забавно, да. Но все пак така се развиват нещата. Друго малко сериалче, което исках да обсъдим, което предстои, е да продължа това с... даже върколака мисля, че беше. Май не съм го гледал. Да, не съм го гледал. Отдавна би трябвало да е качено, мисля, че в моя канал има сестра ми. Не знам, ще видим. Но главно Фобията продължава, започва. И ако се развие по-добре от ВСН-то, няма да я прекръстявам, може да я прекръстя някой ден, не знам. Ще направя още сезони. Още епизоди, още сезони. Не знам дали ви го казах, мисля, че да. Програмата, която си изтеглих за обработка, инсталирах за обработка на видеа като това, я отписваме. Няма да ви разправим защо, просто я отписвам. Не защото нашите не ми дават, защото не ми се получиха нещата в нея. И да. Значи, просто я отписваме. И гадно ми е за това, но все пак има и такива неща. И така, хора, както ви обещах, за финал, да, това е финала на видеото, ще ви покажа моята тротинетка, която е на 2 години. На 2 години. Имаме от 11 годишен, сега съм на 13, гаден комар. Да, карах едно цяло лято преди 2 години. После ми стана малка. Зарязах я тук в двора, без нито да я хвърлям, нито да я пипам. И ето я сега. Възродена е от мъртвите. Даже кормилото я ръждясало. Не знам, при вас може да се вижда някакво метално синьо, сиво. Фокусирайте. Но при мен се вижда златисто розово, ето и тук. Това са копченцата, с които се сваля кормилото, сгъваема е. Лепнах тук няколко стикера, вие би трябвало да го виждате, които да я поразкрасят малко и не стана. Това е спирачката, това имаше една много готина картинка, която я няма. Виждате? Тук още един стикер и тук още един, стипенката. Трябва да направя специално видео за тази тротинетка, защото доста си я харесах преди и сега. Възродена от мъртвите беше цялата вражда. В смисъл не цялата ми. Ето тук даже е това болтче. Ето тук е ръждясало. Напръскал съм ги с спрей за ръжда. Няма да падне ръждата. Но не ръждясва повече. Да, и това е финала на видеото, хора. Абонирайте се, лайкнете го и чакайте Фобия. Айде, чао!